Никога няма да забравя този петък на 28. Прибират се вечерта с най-ужасната новина, която някой може да каже. Утре в апартамента ще чуете една история за силата на любовта. Ние въобще не сме силни. Това не е сила. Това е обич. За коража да обичаш въпреки всичко. Любовта им победи въпреки нашето първоначално нежелание. И тя каза: майко, разбираш ли, аз много го обичам. Много скоро той стана любимец не само на нас, но на всички. Създават семейство, чакахме да се родят внуци. Невероятна. Просто любовта, която строи от тях, е невероятна. Каквото и да ви кажа за Деси, Игор ще е малко. Възхищавам се най-много на Деси и после на Игор. Игор е най-добрия. Имаме страхотни моменти заедно, със сигурност ще имаме още много такива. Те имат много силна вяра и общо се не съм виждала други хора, които толкова много да се обичат. Игор, да си жив и здрав. Знам, че се оправиш. Аз съм сигурна, че Господ не би допуснал това младо семейство да бъде разделено. Любовта, която изживяват, се надявам да им даде много сили, за да преодолеят това нещо. Хора, диагноза смърт няма. Борете се. Това са Деси и Игор. Преди няколко години двамата се срещат на българското Черноморие. Тогава една българка и един сърбин се влюбват до уши. И любовта им започва. Всичко е красиво като в приказка, когато един ден животът им се преобръща. Една диагноза променя всичко. Но Игор и Деси намират сили да се борят. И решават, че ракът не е по-силен от тях. Как тяхната любов преминава през най-страшните моменти в живота. Какво им дава сили да продължат напред? И защо днес те мечтаят да направят една градинка, която наричат градинка на надеждата? Доктора каза: ами лоша работа. Казва 7 месеца. Как така? Как 7 месеца живот, докторе? Той е на 28 години. Как очаква тази да се прибера вкъщи? Какво да му кажа? Викам: може ли да е сгрешено? Може ли да има някаква грешка? Той каза: не, госпожо, ние не грешиме. Това е, мога да ви предложа вода, ако искате. И излезе. И аз стоях в тази стая и стои, гледам. И не знам как да продължа. Няма плачеш. Аз ще го продължа и след това, след един месец, тя Деси вече намери тогава в Турция, защото на нея казаха, че няма какво да се прави и това си е положението. Край. Доктора казва: ама вие сте дошли за лазер. Лазера се справя с малки туморни образования. А знаете ли вашия тумор колко е голям? И ние викаме: да, 2-3 см. По-малко от 3, по-малко от 3, почти няма двата. И той казва: в момента тумора е 9 см на 6 см. Което ни накара да се замислиме и да осъзнаем всъщност, че в България нещата са страшни. Като мина операцията, знаехме, че ни предстои лъчетерапия и химиотерапия. Беше втория много тежък момент за нас, след чуването на диагнозата и стреса от думата рак, тумор. Дойде пък следващото страшно нещо, че лечението ще бъде много скъпо. Върнахме се в стаята на хотела. Видях, Игор беше седнал така на леглото. Точно и в тази поза стои и така ни сълзи. И плача. 2 дни плаках като лудне. Не ще да спре. И сега ми тръгва. Не ще да спре. Викам: Исаково, защото нямат пари достатъчно. Трябва да умра. Защо трябва да умра? Много беше така гадно. И тя тогава ми каза: ще ги намериме парите. Как му казваш, ще намериме парите? Аз знам, че няма как да ги намериме. И в този момент се обадиха нашите приятели. Питат как сме. И аз казах: не сме добре. Става нещо страшно. Игор е зле. Няма пари, с които да продължим лечението. И те казаха:
правим кампания. Аз му казвам, слушай, какво, стегни се. Знаеш, че в България те погребаха жив. Сега имаме шансове. Той вика, какво искаш да ми кажеш? Ми викам, така казаха, че ти остават 7 месеца живот. И аз така си бях. При което той само избърса сълзите. Кой ми казва 7 месеца живот? Аз? 7 месеца живот? Абсурд. И така си бях разсъдил. Той е на мен, така верно се избрисах. Викам, аз ще му покажа как се живее. И то мина вече още малко 2 години и съм си добре. Тя ще растна. И така, казах на Игор, приятелите ни искат да направят кампания. Така прегазих гордостта ми и викам, аз трябва да си живея. То има 2 неща, или ще живея, или няма живея. Пък деца още не сме правили, аз искам деца. Един час след като говорих с нашите приятели, отворих Фейсбук и видях, че вече има кампания. Игор продължи след операцията, повече от 6 месеца, да си поддържа температура. И започна да боли главата, където аз пих по 15 хапчета на ден. Не спира. Казах, искам да направя да умеси питка за Игор. Един ден отидохме в Сърбия и просто една сутрин казах да свекър ми, днес ще умеся питка. Тя каза, супер, днес е богоявление. Шаки, това е свекър ми, Шаки е донесъл вода от манастира. Викам ми, супер, ще замеси питката със светена вода. И така умесих аз питката, тя се получи много хубава. Хапнахме погачета. Сутринта Игор имаше температура. И вечерта сложихме термометъра, за да видим просто каква е. Ние знаем, че я има, но да видим, да я измериме. При което вика, нямам температура. Викам, добре, нали, явно хапчетата действат. Боли ме главата е по-различно и чука в дървото. Викам, да не малериш, ама нещо по-различно. Викам, трай си. Това беше последния ден, в който той имаше температура. Последния ден с главоболие и просто нещата се промениха. Аз тогава не знаем какво е главоболие. Имаше нещо магично в тая питка и тя става наша традиция. Всеки колко е труден живота, сблъсквайки се с реалността рак. Имаме желание да направим една градинка. Градинка на надеждата. Една градинка, която да бъде в подкрепа на хората, които са диагностицирани с рак, в памет на ония, които си отидоха. Който отиде да почива в мир, които са тук да станат здрави. Много близки приятели изгубихме. Водиме борбата и заради тях. В тази градинка ще оставим много любов, много мирна. Много голяма молитва ще вложим в нея. Всъщност контролите вървяха добре до 9 януари, когато 2012 на ядрено-магнитния резонанс стана ясно, че има ново туморно образование и то не едно, а 2. Което положителното е, че са много мънички. И борбата започва от начало. Отново лечение, което струва много пари. Много е трудно. Не съм знаела колко е трудно. Не съм си давала сметка за това нещо. Човек не може да почувства и да осъзнае нещата, ако не ги е преживял лично. Трябва да ги усети на собствената си кожа, за да знае какво истината. Да се знае истината просто. Много приятели ни помагат, и познати, и непознати. В момента отново тече кампания за Игор, която тръгна в понеделник сутринта. Вече в групата ни има 190 участника, активни участници. Вярваме, че ще успеем и този път. Можем да успеем. Трябва да успеем. Нямаме друг шанс. Много хора ни пишат в групата: възхищаваме ви се колко сте силни. Ние въобще не сме силни. Това не е сила. Това е обич. Да.